горещо събитие, Voice of Boys на магистралата! Как сте, момчета? Да не кажем как. На мен, именно на мен, се пада честта да ви съобщя най-добрата новина. Само искам да се съберете веднага. И новината, която имам да ви съобщя, е, че вече имате над 8000 фена във Фейсбук! Натъкнахме се на Сани. Но какво прави тя тук? Ти знаеш ли нещо по въпрос? А ти? И аз не знам нищо по въпрос, скъпи приятели. Само знам, че тук много ми харесва и смятам да започна да живея тук от тук на Зетне. Тук войсът бой ще си строим колиба. Ще си строим колиба. Тук ще направим концерт, бе. Тук ще строим стейджа, бе. Тук ще направим. Тук е са. Айде, озвучител. Вие сте луди. Мартине, кажи колко, каква ти сметката за ток, моля те, кажи. И от 275 лева ток. Да умрат! За ноември месец това е пълен абсурд. Не мога да повярвам. Но... Косо, ти няма да му помогнеш някой друг лев. Косо ще ми плати сметка за ток. Защо снимаш ме? Оня, да пика. Това е петият член. Член. Е, аз нямам членно елемент. Сани, много, много добре изглеждаш. Как се чувстваш днес? Не разбирам за какво говори. Сани, как се чувстваш днес? Много добре изглеждаш. Не знам, че не лъжи, че изглеждам много добре. Много готини ръкавички. Да, нали? И да, много приятно. Топлят. Пожелай нещо на всички фенове на... А може да лайкнете моята страница. Thumbs up. Пламене още ли, бе? Трудно свършва. О, кажете нещо повече по въпроса. Ти няма ли да разкажеш някаква твоя история? Не, срам, ме. Това клипче става много дълго. Спри. Оце, отиквате, човек! Току-що Косо беше оцелен от пламен. Пламен, какво? Яре направи пламен. Дръжи се, дръжи се, не продължай. Пламен, бяла мечка. Бързо, пламен, бяла мечка. Направете пламен, бяла мечка! И така, драги зрители, ще поговорим и с шофьора, който тук вече около час и половина едва ни трае в колата, заради това спря човека малко да си почине. Малко да си почине, защото... Ето това е през цялото време. Бургас идваме и ще ви разцепим!